Здравейте, приятели! Вие отново сте с канала на Bulgarian Nomads. Това видео е втората част от поредицата видеа, които направихме в Шри-Ланка. Ако не сте гледали първата част, то може да я видите в канала ни. Ето това ни е стаечката за двете нощувки в Кенди, нормална стая, герчето, нашия багаж и банята. Има климатик, Телевизия, климатика, топла вода, вентилатор. доста широка стая. За 100 лева две нощувки. Да. Идеално. Включиш ли закуска? Не е включена закуската, но мисля, че е $4 на човек, така че може да си я доплатите. Няма да се възползвам, ще ядем навънка. Да се оправяме и да ходим на разходка. Здравейте! Днес вече отново сме на път. Пак с тук-тук. Трябваше да сме с вчерашен шофьор, който ни докара от гарата, обаче неговият тук-тук се е счупил и е изпратил друг човек. По принцип тур за цял ден е 3000 рупии за всичките места, които предлага града, обаче ние искаме да посетим една кула, която е извън града. Тя е на 28 км от града и се казва Амболава кула. Амболава Тауър, да. Като за нея всички искат само по 3000 рупии, за да ви качат догоре до нея, защото могат да ви оставят долу и всички други тук-туци искат по 1500 да ви качат отдолу догоре. Цената при всички е една и съща. Обаче ние така, понеже вчера като се прибрахме и пообиколихме, направихме една хубава разходка и поразучихме цените, попазарихме се с хората и накрая му изпратихме на човека нашия план, с места, които искаме ние да видиме. Не всичките, защото всичките не са ни интересни. И му изпратихме нашия план и се договорихме за цена от 6000 рупии за цял ден да ни возят. Както може да видите, днес е и дъждовно и по-добре, че сме с тук-тук. Мислехме го с вариант с скутер, но варианта с скутер пак найем 3000 сигурно. Ще е поне рупии на ден, гориво, пък ще ни вали и се разправи. А така си имаме шофьор, цял ден ще е с нас и ще ни е окей. Също мислехме варианта и с автобус, защото има такъв вариант да си хванете автобус от центъра на Кенди близо до кулата, но той не стига точно до кулата, така че може би на последната спирка ще има тук-тук, който може да вземете, но предпочетохме да не го направим така, защото може би ще бъде малко по-неудобно, а и в такива метеорологични условия не би било много приятно. Всички казват, че отдолу догоре тук взима 1500 рупии, така че сметката не ни излиза. А така си имаме шофьор и сега ще ви покажа местата, които ще посетим днес. Ето и прословутата кула. Входа за нея е 2000 рупии на човек. И сега ще качиме до възможно най-отгоре, защото някой от вас може да знае, че нагоре стълбицата сте все по-теснички и който е по-слабичък, може да се качи възможно най-нагоре. Сега ще видим и ние докъде ще се качим и после слезем да си пуснем дрона да я снимаме отвън цялата сграда. Като да ви кажем също, че пътя до тук от Кенди ни е отне към час и половина, зависи от трафика, който ще хванете. Да, сутрин трафика е страшен в Кенди, защото Кенди е голям град и има доста трафик. Започва външната част на стълбите. Тук може да видите колко е широко стълбището. Една педи. Тук отгоре е края. Но трудно май ще стигнем, защото има много хора и трудно ще се разминем.
Една педе. Някъде, да? Еми изглежда, че това е края. Тук отгоре вече трудно ще се качиме. This is the end. C'est the end, yes. C'est la fin là, c'est la fin. Oui. On ne peut pas avancer. Това беше от Умбалатуа. Амбулалава. Амбулалава Тауър. До нея има една по-малка, ако ви е страх от високото, може да се качите на нея. А ето тук долу има люлка с гледка, на която също може да се заплатите и да се люляте, но не знаем каква е цената. Ето може да видите, даже една девойка се снима в момента. Пристигнахме и в ботаническата градина. Сега ще ви покажем колко струват билетите. Ето това са цените. Може да си наемете и електрическа кола. Ако искате да ви возят, да не ходите пешо, защото е много голямо. Да, нашият гайд ни каза, че на някои хора им отнема различно време. Може 1 час, 2 часа, 3 часа да ви отнеме. Така че ние сега ще видим колко време ще ни отнеме. И също дават и такава карта. Сега ще видим какво предлага ботаническата градина. А тук е поредната известна алея в социалните мрежи, защото палмите наподобяват коридор и всички се редят на плашка да се снимат. Обаче ние ги чакахме на другите пътеки и сега ще минем по-напред и ще се снимаме. Разходката на ботаническата градина е към своя край. Ние разходихме не изцяло, защото Тя е много голяма. Много голяма и ви е нужно поне 3 часа, ако искате да видите абсолютно всичко. Сега с Гери ще излезем да хапнем нещо. Ще си вземем тук-тук, който ни чака отвън и се отправяме към следващото място. Може да видите за ботаническата градина колко много хора искат да влязат. И вътре на входа е фул. Ние извадихме късмет, че влязохме по-рано. При посещението на всеки темпъл трябва да знаете, че си оставяте обувките отвън и влизате боси. Тук сме вече в най-горната част на храма, точно зад статуята Буда. Входа за този храм е 600 рупии за 2 човека. Само може да видите гледката. Невероятно. Другото, което трябва да знаете, когато идвате в храмовете тук, ако искате да се снимате с някои от статуите, никога
с гръб към статуята, а само с лице. Ние не знаехме тази подробност и един път се опитахме да се снимаме така и ни направиха забележки и ни обясниха, че само лице в лице с статуята на Буда трябва да се снимате, иначе е забранено. Последното място, което ще посетим днес е... Това е Temple of the Tooth или Зъбът на Буда, като местните вярват, хората вярват, че тук се съхранява наистина зъбът на Буда. Входът за този темпъл е 2000 рупии на човек и в момента сме в централната част на темпъла. Най-доброто време е да дойдете към 6:30, защото тогава започва церемонията, която ние с нетърпение очакваме след половин час да започне, за да я гледаме и ние. Може да видите колко много хора има и деца. Като забравихме да споменем, че в цената за самия билет влиза храмът, музея и ще наблюдавате... Три музея ни каза, че има. И ще наблюдавате цялата церемония, както ви казахме сега. Току-що обиколихме музея на будизма в цялия свят. Вътре показва цялата история на будизма за всичките държави, в които има будизъм. Музеят е много хубав. Той е включен в билета и е хубаво да го посетите. Не сме снимали вътре, защото е забранено, но си заслужава. Да, вижте го със сигурност, ако дойдете до тук. Културата на всичките държави е изписана и показана по всякакъв начин. След приключване на церемонията ще ви покажем едно хубаво място, на което може да се нахраните или да отидете вечерно време на парти. Ние вчера бяхме там, доста прилично място, постоянно има хора и доста богато меню, но ще ви го покажем след малко. Yeah. Hello. Ето така се казва мястото, сега ще ви го покажем и отвътре. Може да видите колко е богато менюто. Сумати неща и хората идват тук особено за залез, защото когато е хубаво времето, може да се гледа и се вижда хубаво статуята на Буда, която бяхме днес. Там от среща. Хубавото е, че дори да няма места, всички маси са заети, питат хората дали може да си споделите масата и ви настаняват при тях, ако разбира се и вие искате, което създава доста добри контакти с други хора и задължително ще ви е много забавно. Също тук става и партията след 10-11 часа, почват голями купони до сутринта. Ако сте от тези хора, които искат да заболяват,
Мястото е тук, шефът е постоянно тук и ще ви бъде забавно и винаги ще ви обърнат внимание. Обслужването много ни хареса вчера, отделят специално внимание, особено собственика на всеки един човек, така че наистина го препоръчваме силно. Дойде човека, отделени внимание, седна на масата, говори с нас, какво харесваме, какво не харесваме, ако има някакви забележки, явно хората си взимат забележки от всеки клиент и гледат да подобряват. Той затова работи над 10 години в това заведение. Добро утро, хора, часът е 6:30, ние вече сме в автобуса за Ела. Да. Сока Катарагама, така ни посъветваха от хотела да хванем този автобус, понеже е бил по-пряк към Ела. Сега ще разберем дали наистина е така. Не обикаля чак толкова много, Да. От тук може също с влак, но влака го дава, че пътува 8 часа, което е много време. И ние заради това избрахме да сме с автобус и този път. Нищо, че е малко по-пало пътуването, но поне е забавно и е по-бързичко. Това е от нас в това видео. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го споделите с ваши приятели, да го харесате, да се абонирате. Ние отиваме към Ела и оттам ще ви оставим другата информация за другите места, с колко струва билета за този автобус и всичко останало. Също така забравихме да ви кажем, че автобуса от Сегири до Дамбула е 100 рупи, а от Дамбула до Кенди е още 300 рупи на човек с багажът. Така че, ако сме забравили да добавим тази информация, сега ви я казваме. Останете с канала на Bulgarian Nomads и с нашите останали видеа от пътуването ни в Шри Ланка. Чао! Чао!